Здравейте, приятели, аз съм Марио и преди почти 3 години получих инсулт и бях започнал да правя видеа, кратки видеа относно моето физическо възстановяване, за да мога да помогна на други хора, които минават през този тежък период. Прекъснах за повече от 2 години, тъй като бях застигнат от депресия, която е неизбежен момент от възстановяването след инсулт, но за депресията ще говорим в следващото видео. Това видео ще бъде, пак да го кажем, стъпително видео относно това как протече или по-скоро протича моето физическо и сега вече психическо възстановяване, но това видео ще бъде насочено и към хората, които се грижат за вас, хората получили инсулт. Така, ще започна с това, че инсултът не е болест. Това не е болестно състояние и вашите близки изисквате от тях да ви третират като нормален човек, който не е болен. Това е нещастен случай, който се случва в живота на човек, когато не си обърне внимание на време. Или когато прекали с някакви неща, прекали въобще с даденостите в живота. И в един момент съдбата го наказва и го слага на точното му място, там където трябва да бъде. Или го спасява от някакви бъдещи неща, които трябва да се случат в живота. Затова, скъпи близки, моят съвет е: имайте търпение и се отнасяте с човека, получил инсулт, като с абсолютно нормален човек, който обаче е загубил неговата способност да се грижи сам за себе си. Приемете го като човека, да получил инсулт, е като малко бебе, обаче в тялото на голям. Осъзнал какво е живота, но не можеш да обслужва себе си. Аз, например, в самото начало, примерно тази ръка, дясната ръка, беше абсолютно неподвижна и при вдигането и тя падаше ето така. Свободно падане. Трябваше да ме къпят, трябваше да ми мият зъбите, трябваше да ме хранят. Когато трябваше да ползвам лявата ръка. И това беше огромна тежест за моята психика. Тъй като аз съм човек, който ден винаги обича да работи, да се движи, да прави нещата, да случва нещата. И в един момент аз останах закован в леглото. Да не говорим за кръка ми, нали, че той все още е изтръпнал. Не знам по каква причина. Но не можех да се движа. Беше страшно. В началото дори използвах канатките от тези. Знаете какво са канатките? Те са като патерици, които се слагат на ръката тук. Не можех и с тях да ходя. Трябваше да ходя с придружител. Изпитвах ужас, когато трябваше да излизам навън. Аз не излизах навън сам. Нямах силата. Просто имах чувството, че ще ми се случи пак нещо такова. И трябваше да бъде някой с мен, за да може, дет се казва, да ми пази страха. Така че, относно близките, третирайте човека като човек, който не е болен, човек, който е претърпял нещастен случай и не може да се грижи за себе си. Относно хората, получили инсулт, моя първи съвет и голям съвет е: прекратете абсолютно всички ангажименти, които са извън вашето полезрение, извън вашия протък на дясната ръка или на лявата ръка, която е работещата. Бизнеси, бъдещи начинания, всякакви ивенти и така нататък. Забравете ги, защото всяко това нещо носи напрежение в мозъка ви. А всяко напрежение в мозъка ни, много добре знаем как действа. Той изпомпва серотонина от главата, от мозъка ни, а серотонина е хормона на щастието. При изпомпването на серотонина в един момент се стига до депресия. Както казахме, за депресията ще говорим следващия път, тъй като тя е част от възстановяването след инсулт. Тя е задължителен момент. Почти
почти всички минаваме през този етап, така че не е страшно. В смисъл, приемете го. Относно близките ви, старайте се да не показвате на човека, че той е в неравностойно положение. Тъй като, примерно, за мен беше много тежко, когато трябваше да излизаме навън на разходка и приятелката ми трябваше да ми вързва обувките. Може да не го правила преднамерено или волево по някакъв начин, но тя така го правеше едва ли не: дай на мене, бе, пич, дай на мене, аз ще ти покажа как се прави. И ми завързваше обувките и аз тръгвах. Но това нещо оставаше в съзнанието ми, че аз съм негоден, неспособен в този момент. Което във всеки един момент, който се чувствате по такъв начин, води до депресивното състояние, което ще изпадне след време. Тоест, състоянието, в което вие няма да изпитвате удоволствие от себе си и от живота ви. Така че работата на близките при възстановяването ви е ключова и тя трябва да бъде съобразена с вашето психическо състояние. Виж как говоря, все още съм свацялес. Все още не усещам тази част на лицето си. Усещам я, но не на 100%, разбира се. И относно работата на близките ви, тя трябва да бъде съпорт, тя трябва да бъде такава, че да бъде невидима. Да не го регистрирате вие това, че едва ли не сте неспособен, едва ли не сте негоден и безсилен. Защото ако вашите близки се държат по този начин, като орлици над вас, да бъдат тези, които са едва ли не без тях не можете. За да не изградите това чувство, че сте абсолютно безсилен, работата на вашите близки е ключова. В следващите видеа ще ви покажа как аз се възстанових, с какви упражнения, тъй като при мен случай е малко по-сложен, тъй като аз съм с аортна клапа на сърцето и при мен инсулт се получи точно поради тромбоза на клапата, тъй като приемам антикоагуланти и в един момент получих кървене в стомаха, така наречената мелена. И отивайки в болницата, там докторите ми спряха антикоагулантите, за да може да спрат кървенето, разбира се. Но това спиране на антикоагулантите доведе до скъстяване на кръвта. И проблема е, че те след тази мелена ме изписаха без антикоагуланти, които са в случая синтром, който е единственото лекарство, което помага при такъв тип механични клапи. Изписаха ме с много ниско количество клексан, което аз си бих подкожно в стомаха. И така се получиха нещата, че на 9-тия ден аз получих инсулт. Инсулта не е болест, пак ще го повторя, това е нещастен случай, инцидент, при който човек получава временни или трайни увреждания на тялото. И да се надяваме, че са временни увреждания и на психиката. Но, както казах, за депресията ще говорим в следващото видео, което ще направим много скоро, за да може хората да не се страхуват от това нещо, тъй като депресията е част от нас. Това е състояние на духа, което обаче е доведено от биохимични процеси в нашето тяло, в нашата глава най-вече. И така ще кажа честита нова година на всички. 2025 да го кажем коя година сме. И от сега нататък ще правя кратки видеа, за да мога да помагам на хората, разбира се, които са в това състояние. И да знаете, че има изход. Ето виждате моята ръка, както в момента се движи. Това е възстановено до сега. Но
ако трябва да взема да пиша нещо, нямам този усет, тези движения, които са нужни, когато при тясната ръка, да кажем. Затова, хора, взимайте се в ръце и ставайте да се движите. И най-вече за да се движите, за да може да помогнете на тялото си и духа си да се възстановят от това наказание, което ви е дошло в живота. Има изход. И това е да предизвикате себе си. Но помолете вашите близки да ви помогнат с каквото могат. Ако не могат, да не ви пречат, да ви оставят, да ви разберат, ако сте, и то няма как да не сте нервни, тъй като човек получил инсулт е специфичен тип поведение има. Много неща го дразнят, затова към близките ще кажа: имайте спокойствие, имате търпение към хората, получили инсулт, за да може да им помогнете да възстановят. Обичам ви, с вас съм. Чао!